Здравейте хора! Днеска в тази момент ще играем до всички мои нива, до първото ниво, до последното ми най-ново ниво и няма да се отказвам, аз ще ги минавам и няма да игнорирам всичко това. Сега, ето вижте, това е, имаме батерията от 33% и стойте сега да видим, не сме. Вижте, това, тук давам на хора да играем, тук да това. На телефона споделям тази игра. Може да се споделя. Споделих това. Всички моите нива. Има даже случват много неща. Добре. Добре. Хора, че питаме от начало. И тук. Не знам кой се раздразни, но това просто тук. Хората си мислят. Така просто е. Как ще ви прескочим? Но хора, вижте. Тази така ви показва как да може да минете там. Така. И това също, ама няма така да може да се минава през тази. Само така ми даде да мине. Сега тук скачай, готово. Нали ще успея? Май няма да успея. Но няма да мога да играя с това. С зеленото такова, запаметяването. Сейфме. Чекпоинти, където сте. Чакай, това не е честно. Това не е честно. Какво направих? Хора, така ще го играя, защото така ще ми е по-лесно. Стига бе! Не ми се сърдете хора, защо играем така, но няма друг начин. Просто така ми е много по-лесно. Знам. Вижте, ето тук се пуска старт пост и просто падате. Но изимате стотинката. Какво е това? Добре, това е фалшиво блок, че да се знае. Знам, стотинката се лечи, но Таш не може да прескочи. Това нещо. Сега, вижте. Ето Таш. Той от тук се спалва, минава на тук и ако е малък, майче може така да падне тук или да се удари тук. А най-добре е просто да е, представете си го, че сега е голем. Сега тук така, скачаме тук, така и тук и не успяваме да взимаме стотинката. Ако скочиме така, тук че може да взимаме стотинката, но трябва да внимаваме да не умреме. Ако може и така също, така и също може да вземем стотинката, разбрахте? Вижте сега. Ето така можеме, ама това е доста трудно. Айде бе! Хора, съжалявам, ама май няма да вземем стотинката. Дразни ме! Добре, хора. Сега вижте. Добре. Ау. Хора. Не искам да взем тази стотинка, бе. Добре. Чакай, какво? Това не става. Това не може да се мине. Как се стотинката? Не да се мине. Добре, тук скачам. Пум, стотинка. Пум! Добре, знам всички хора, това го виждат. Това виждат. Хора, това виждате. Но, сега ще видите как ще го махна. Така. Така, хора, я да видим сега. Ето вижте, сега не се личи, виждате ли? Сега ако натиснем play, няма да се личи, вижте. Ама това най-ново мразим с тази стотинка. Какво направих тук, бе? Какво си направих със собственото ниво, бе? Някой просто, така ще се скочи тук. Без нищо и какво прави? Нищо. А може ли да покажете нещата, което неща искате да получите. Сега ще видя. Да!
Хора, не знам, ама май няма да ми стигне пътера. Видяхте ли? Добре, хора, това някой друг път ще видим. Да, знам, трудно е, но айде да видите тези нива. Виж. Да, вие ги знаете, просто са така включили са всички неща, ги включих. Тук вече започва нивото. Това, Google Cement. Ау! Вижте хора, логото ми. Видяхте ли го? Ама, чакайте къде. Добре, така ще игра. За да мога да си правя нещата, някои неща не са ми забравя както е. Хора, че после ме наигнорира. Вижте. Това не е любимо. Просто пускаме всичко. Всичко пускаме. Всичко, хора! Ето ме е вече ще видим това неща. Сега, тук знам, можем да се спалнеме в работ. Стар пост, пускам стар пост. Къде е това? Ето. Стар пост. Стой. Ето това. Ако не мога да го прескоча просто. Добре. Просто някой, който не иска да минава, е това просто е така прави това. Видяхте? Добре. Окей. Пак до свят! Това е ясно, мотора! Има още! Вижте ме, ето ме. Добре, това го направих очевидно, но стана яко. Аз мисля да сейвна и... Не! Знаех си, хора. Добре. Видяхте сега. Бодлите в небето. Това също ми е любимото. Добре. Добре, това е сейф. Няма да се не! Окей, просто фърче. Стига, бе! Леко, бе! Това е пък трябва верно да внимавам.
съм пак в едното, защото просто не знам защо. Да, хора! Стига, това толкова ли е трудно? Нали, казва се това може да е толкова трудно това. Yes! В момента, хора, жестоко, не мамя, заклевам се, не мамя. Ако мамя, видяхте ли, мамя ли? Ако хора, ако съм чута, взех да умра. Затова е така, просто умрях хора. Това е финала, хора. Това е. Следващото ниво. Спрънки. Имаме спрънки ниво. Така. Ау. Скачай! Добре, не взях стотинката, защото просто не взях. Окей. Стига! Така, хора. Добре, някой просто може да така да се прави. Видяхте ли? Стотинката е там горе, затова ни малъка. Добре, тук задържите. О, за малко! Може да бъде така. Добре, отначало, стига! Фак! Само умирам! Защо? Добре, хора. И така просто се държате да взимате другата стотинка. И хора, имаме 100 абонати вече в Чикоирия. Но яко имам 100 абоната в Чикоирия, това е много добре. Ето тук има тайна стотинка. Трябва да се разминавам, моля се. Не. Добре, хора, продължаваме. Минаваме напред. Надявам се да може да намираме, защото просто нямам много време. Айде, моля ти се. Искам да мина това нива. Дърбен. Сега се внимаваме. Ние добри без фейк. Добре. О, какво направиш, бе? Ти забих нещо! Окей. Значи успях поне да мина нивото. Какво?
сме финиширали. Айде, играем. Така. Така. Добре, сега. Любимото ми! Добре. Опа! Любимата ми част! 3! 2! Не. Измамих си нивото. Добре. Охо, това яко ли е? Хареса ли ви? Хора, това беше всичко от мене. Аз сливам вече. Лека вечер на вас. Оставете по един лайк, абонирайте се с камбанката и от мене. Чао!